тази палка някакъв светофар се сложили долу. Много яки къщенца обаче, каменни. Нищо, държиш на педал. На педал? Това като че има някакъв колорът, който се не прилича. Това са старинни къщи, такива от едно време. Ето тук най-вероятно имало някаква порта ли, какво е? Защото стухли наредено или прозорец да е имало. Колко е 300 на 100? Не знам, обаче гледам от четвърта на... Да не свърши нафтата.